Здравейте, приятели, добра вечер. В днешния вечер редовен епизод на Контракоментар с експерта по международна и национална сигурност и бивш дипломат в Съединените щати Иван Анчев. Ще обсъдим темата за приключилия вече в края на миналата седмица, приключилия съмит на върха на НАТО в столицата на Съединените щати, Вашингтон, DC. Какво се случи там, какви са решенията, които се взеха и каква е общо взето насоката след този съмит и какво би последвало евентуално. Също това ще бъде темата на днешния епизод на Контракоментар с господин Анчев. Благодаря ви за това, че сме заедно в канала на Контракоментар. Благодаря ви за подкрепата, суперчат на живо, супертенкс, ако гледате на запис и всеки един от начините, които изброявам в описанието към всеки епизод на Контракоментар. Благодаря и на моите партньори от Културния център G8, Център за независимо европейско художествено кино. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някои от филмите и заповядайте на лятно кино на улица Гластон номер 8 в София, в прохладната вечерна атмосфера на Софийските улици. Това са уводните ми думи. Започваме разговора с господин Анчев. Здравейте отново и добра вечер. Поговорим... Добър ден е де-факто, записваме малко по-рано епизода. Да поговорим наистина за съмита на НАТО, среща на върха на НАТО в Вашингтон, DC. Според мен има няколко основни важни акцента. Ако започнем от подкрепата за Украина, която беше демонстрирана, и за мен необяснимите на този етап, не съм получил обратна информация, не е достигнала, струва ми се различно от това, че България сякаш е по-скептична и по-въздържана, така наречения договор за Украина и заявената готовност да се подкрепи, да се продължи подкрепата за Украина във войната и срещу Русия. Това е един от основните акценти на тази среща на върха на НАТО. Вашия коментар какъв е? На първо място трябва да кажем, че тази среща отбелязва 75 годишнината от подписването на Вашингтонския договор. И тази среща показва, че Северо-Атлантическия алианс е по-жив от всякога, защото много негови служители бяха побързали да го обвинят в мозъчна смърт. Уви, едно тъжно и много ужасно събитие, поредица от събития, а именно агресията на Русия срещу Украина и през 2014 и 2022, не само допринесоха за това НАТО да не е в мозъчна смърт, а да бъде по-силно и по-обединено от всякога. Какво имам предвид? Присъединиха се две държави, Финландия и Швеция, към Северо-Атлантическия алианс, т.е. НАТО увеличи своята граница с Русия с няколко хиляди километра. Даде ясна представа на европейските държави, че само гаранциите на НАТО не са достатъчни, а трябва самите те да вземат своята сигурност и отбрана в свои ръце, съвместно с своите стратегически партньори в Съединените щати. И не на последно място доведе до една много видима и отдавна необходима конвергенция между Европейския съюз и НАТО, а именно желанието и ясната визия, че европейските икономики трябва да направят своята транзиция към военно производство, което до този момент беше или силно ограничено, или почти отсъстващо в дадени държави. И цяло разчитайки отново на това, че ще дойдат Съединените щати в един критичен момент, а след края на студената война се считаше, че такъв критичен момент едва ли не никога повече няма да дойде, ще защити европейските държави, европейската цивилизация. Срещата във Вашингтон показа също така и решимостта на цивилизования свят в това, което НАТО представлява само по себе си, а именно, че Украина ще бъде защитена под всякаква форма. От друга страна, че Китай също не могат да позволяват да играят някаква двояка роля, която да може да направи така, че войната да бъде под друг вариант, освен този, който трябва да бъде, а именно победа на Украина над Русия. Така че всичко това са едни поредица от призиви към света, които трябва да бъдат ясно показани в Вашингтон. Означава ли това, че това е една от поне три необходими стъпки, които ние, европейците, в Европейския съюз трябва да изравим? Има такива критични коментари на експерти и политолози в международен план, говоря, че Европейския съюз сякаш е в не много сигурна позиция. Енергийно, вече с намаляваща сила, но все още зависима от Русия. Икономиката в голяма степен е зависима от Украина, ще я кажа, от Китай,
където знаем този разговорен израз фабриката на света, нали, Китай. А сигурността разчитаме, европейците разчитаме през НАТО, най-вече на Съединените щати. Ето, през този акцент, може би през начина, по който Тръмп управляваше Съединените щати и ролята на щатите в НАТО по време на мандата на Тръмп и една евентуална смяна на върха в щатите с преизбирането, възможното преизбиране на Тръмп за президент, означава ли това, че Европа върви поне в това отношение в правилната посока, сигурността? Все повече акцент върху вътрешната нашата европейска сигурност, дори и разговорите за предстоящ евентуален избор на и определя на такава функция, на такава длъжност, върховен комисар по въпросите на отбраната на Европейския съюз. В правилна посока ли се движи Европейския съюз от гледна точка и през призмата на събитията на върха на НАТО във Вашингтон? Европа и Европейския съюз се събудиха. Нека така да го кажем. Те се събудиха, защото отново се връщам на времето след Студената война, когато не само прословутият край на историята на Фукуяма, който всеки споменава под път и над път, но когато се пееха песни, че вярвали с някого, че ще бъдем отново братя, значи показва се, че не само краят на историята не се случва, не само, че не сме братя с руснаците, напротив, наши основни опоненти в този момент. От тази гледна точка аз считам, че Европа започва да влиза в час, както се казва, и това показва, че не само икономически, но и военния потенциал на Европа стъпва на крака, защото много малко останаха, мисля, че са по-малко от 7 държави, които не са изпълнили онова прословуто 2% от бюджета за въоръжение. Има държави като Полша, които са отличници в тази сфера, и полското правителство обяви наскоро, че ще отдели 40 милиарда за превъоръжаване, нещо, което е огромно по обем, но също време немислимо за държава като България. И вие казвате преди малко за това, че България е една от тези държави, които не е, нали, има все още двумление по отношение на декларацията за Украина. Как няма да бъде, след като България е най-големият обект на руската хибридна агресия срещу една държава в Европейския съюз? Именно това разделение на обществото, което ние виждаме по уста за Украина, против Украина, е част от една много целенасочена кампания, зловредна кампания на Русия срещу България. И това, колкото го отричаме, толкова повече ще се сблъскаме с тези проблеми. Да се върнем на Европа. Тази седмица, която мина току-що, излезе информация, че е предотвратен опит за атентат срещу главния изпълнителен директор на Rheinmetall, на основната структура в германския военно-промишлен комплекс. Който има планове за изграждане на мощности в Украина. Да, това е част от цялата тази стратегия на Европа да сложи на нови релси своята икономика и своя военно-промишлен комплекс. Ако германски военно-промишлен комплекс не работеше вече така, както би трябвало да работи във всяка една държава, която държи на сигурността си, ако той не беше заплаха, военно-промишленият комплекс на Германия, ако той не беше заплаха за Руската федерация под някаква форма, вие мислите ли, че щяха да организират атентат срещу този такъв бизнес лидер в Германия? Така че това са едни такива косвени признаци, както и Гебрев, нашият оръжен търговец, не само търговец, но и производител в България. Първо, това са способите, които Руската федерация, уви, никога не се е отказвала, тя не е забравила още от Сталинови от преди това време за отровителство, за убийства за граници и така нататък, но те показват и, че има един нарастващ страх у Москва, че нещата излизат извън контрол за тях, за Кремъл, след поради което трябва да се предприемат редица такива остри действия, каквито представляват именно политическите убийства в чужбина. Декларацията, че Украина, членството на Украина в НАТО е необратим, неизбежен, да, неизбежен, необратим процес. Какво означава това, ако щете дори на фона на едно от основните искания на Путин и на Руската федерация, демилитаризация на Украина и свиване, оттегляне на НАТО? Ще го погледна от малко по-друг поглед. Разбира се, това, което беше заявено в Вашингтон, че е неизбежно присъединението на Украина към НАТО, е един експлицитен израз, че Украина ще бъде част от
цивилизованото общество. Това е чудесно, защото украинският народ го заслужава. Те доказаха, че заслужават своята свобода и своята независимост. Но пак от тази гледна точка, която преди малко споменах за присъединяването на Швеция и на Финландия към НАТО. Прословутият стратег Путин, който всички негови почитатели го венцехвалят, че играе не два, не три, а едва ли не 10 хода напред, уви за пореден път се показва, че не само, че не брои 2-3 хода напред, а до голяма степен това, което прави като действие, е контрапродуктивно за него и за неговия режим. Защото той първоначално беше тръгнал да денацифицира, каквото и означава в неговия ум Украина. Веднъж, не само, че не успя да свали режима в Киев, а той беше след това призовавал за демилитаризация на Украина и разоръжаване на Украина. В крайна сметка той ще получи една добре въоръжена Украина, една изключително боеспособна армия, която е на границата на неговата държава, едно изключително антируско общество, каквото се превърна украинското през последните години. То няма как да бъде друго яче, след като се атакуват детски болници, пазари, търговски центрови и така нататък. Една абсолютно варварска война. И не на последно място, той ще получи още една държава, рано или късно, ако е жив тогава, която ще бъде член на НАТО. Тоест, не само, че не успя да отблъсне НАТО от своите граници, при след, че НАТО е съюз за колективна отбрана, той не е нападателен съюз, както се опитват пропагандоните в Москва да разкажат, но той утрои почти границите с НАТО и военния капацитет на заобикалящите го държави. Също важно, според мен, важен акцент в... да остане малко на болницата, всъщност, преди да минем към коридора, който решението, което е взето за този транспортен коридор на НАТО, Гърция, България, Румъния. Тази болница, атаката срещу нея беше също, както всяко едно по-жестоко събитие от фронта в Украйна, беше увито в тежка пропаганда и опит да бъде манипулирано общественото мнение и дезинформирано. Чухме, че това са насам с ракети или как се казваха точно, че това е, нали, западното оръжие, украинските десантчици са виновни, украинските противовъздушна отбрана е виновна за това. Но истината, струва ми се, е доста по-проста. Става дума най-вероятно за ракета Х-101, която е била насочена именно към тази болница. От участие на наши сънародници в Украйна стана ясно, че в контракоментар стана ясно, че два самолета от две страни са обходили Киев, за да атакуват, т.е. имало и втора ракета свалена, която, нали, не е достигнала до целта си, отново тази детска болница. Но самия акт на обстрел на детската болница в Киев, най-голямата по думите на президента Зеленски, как може да бъде коментиран? С една единствена дума, варварски акт. Няма какво друго да бъде определено подобно нападение. Защото подобно на, за разлика от други места по света, където болниците се използват като прикритие на някакви военни центрове, цели и така нататък, в Украйна не е такъв случая. Ние видяхме болните деца, уви огромна част от тях онкоболни. Няма как да бъде по друг начин представен, освен като варварски акт да се атакува такава цел. Но да погледнем сега вече в самия военно-технически аспект на това нападение, оставяйки на страна, че самата цел, прицелването към детска болница е варварски акт. Според мнозина експерти, на които аз вярвам, тази атака е била една от най-успешните и дълбоко замислените атаки от страна на руското командване, защото за един много дълъг период от време небето над Киев беше сравнително безопасно. Ако имаше някакви жертви сред гражданите на Киев, на украинската столица, те бяха съпътстващи жертви. Какво имам предвид? Примерно отпаднали отломки от противовъздушна отбрана или отломки от самата атакуваща ракета. Докато в този случай ние имаме пряко попадение. И това го казват специалисти, които са далеч по-добре запознати от мен в военното дело, но една противовъздушна ракета, независимо дали е тип Patriot, дали е норвежко-американската NASAMS и така нататък, бойната глава е между 30 и 50 кг с идеята да разруши целта, която трябва да порази, именно атакуващата ракета. Докато тези ракети, за които вие споменахте, тип кинжал, при тях бойната глава, взривното вещество е между 400 и 500 кг, т.е. говорим за 10 пъти повече. Ако е била ракета, която е противовъздушна ракета, която е на руската пропаганда
но после ще кажа за една много интересна реакция на един от пропагандоните, както аз ги наричам в Москва. Но ако било противовъздушна ракета, независимо от какъв тип, пораженията няма да бъдат такива, защото 30-40 кг взривно вещество не може да предизвикат такова поражение. А ако се приеме, че ракетите са били две, тогава говорим за попадение от между 800 и 1000 кг взривно вещество върху болницата, което именно и говори за тази голям разрушителен резултат. Не, едната е свалена, едната е прихваната и свалена, доколкото аз разбрах от... Добре, нека така да бъде, но пак едната от тях е попаднала пряко, защото да. това са ракети, които имат за цел да поразяват и бункери, да поразяват военни съоръжения, т.е. те са с голяма разрушителна сила. Да. И тук се счита, че е била предприята някаква специфична тактика, която да се стреми да пробие украинската противовъздушна отбрана, а именно няколко ракети в пакет, така че да се заблудат системите за противовъздушна отбрана, така че една от тези системи да се промуши. И тук отново отиваме до това, че по някой път от трагедията може да бъдат извлечени конкретни ползи. Преди няколко месеца президента Зеленски мечтаеше да има поне една система Patriot. В момента има на разположение 7 или 8. Той говори в момента, че са необходими 27-28 системи, за да се покрие цялата територия на Украина. Нищо чудно след това варварско нападение срещу детската болница да това се види това нещо. Изпреварвате малко въпроса ми. Темата за блокиране, за затваряне на въздушното пространство над Украина е тема, която ако не от първия ден, то поне след първия месец на войната е тема, която повдигат и украински политици, и анализатори глобално и от Украина. Самите на НАТО във Вашингтон дава ли отговор, приближава ли ни отговор до този въпрос, възможно ли е такова закриване на небето над Украина? Защото пък контраргумента е, че това какво означава? Това означава, че натовски самолети трябва на практика да противодействат, да влезат в контакт, нали, как се казва, да атакуват руски въздушни цели, било то пилотирани самолети, било то ракети, които се изстрелват от такива самолети или безпилотни летателни средства. Темата за закриване на въздушното пространство от Украина беше ли засегната и даде приближени до отговора на този въпрос, НАТО в състояние ли е и готово ли е да поеме и риска, и отговорността от подобно решение? Аз считам, че наистина трябва да се стремим по всячески начин да се избягва пряк сблъсък между натовски сили и между Русия, защото точно това е целта на Путин и на неговата да клика. Да докаже, че воюва с Запада. Защото, вижте, руската армия буксува в Украина, буквално буксува, тъпче на едно и също място, вече 2.5 години близо ще стане. Това е един огромен репутационен шамар, не само за само Ямагучея или за втората по сила. Оказва се, че нито е само Ямагучея, нито е втора по сила, а се оказва, че една азиатска сбирщина от маса хора, които просто се хвърлят един след друг, за да гинат за поради патологичните решения на този, който не господаря в Кремъл. BBC каза преди няколко дни, че през последните две седмици около 70 000 руски войници са загинали само на един участък от фронта. 70 000 бащи, деца, съпрузи вече не са живи, защото са решили тези, които са в Кремъл, да ги хвърлят като човешко месо в месомелачката. Но това не е за чудене. Ще се върне на Вашингтон. Разбира се, след като унази прословута фраза на онзи прословут военачалник Жуков, казвам го прословут с известна степен сарказъм, казва, няма значение, хвърлите ги в боя, жените ще нараждат нови. Тоест, да. това е цивилизационното мислене на една нация, че човешкият живот няма никакъв смисъл, жените ще нараждат нови и в същото време ти да буксуваш в източна Украина вече 2.5 години, превземайки някакво сълце, някаква паланка, на тебе ти е необходимо да покажеш, че ти воюваш де-факто с някакъв не много по-силен противник, а не с една Украина, която в първите дни не знаеше откъде да захване, да се отбранява и така нататък. Връщам се на Вашингтон. Ясно беше взето решение, че трябва да бъде завършена, повишена противовъздушната мощ на Украина и това ще се случи в следващите седмици, надявам се да не са месеци. По същото време на среща във Вашингтон излезе едно съобщение на полското правителство, че се обмисля, което, повярвайте ми, това е предпоследната крачка на дипломатически жаргон преди да се обяви някакво действие, че се обмисля прехващането на руски ракети над украинска територия,
които летят към полската държава. Тоест, всяка една ракета, която е насочена към Лвов, това е, това е прословутие. Това е известният договор между Полша и Украина за съвместна сигурност, сътрудничество, подписано да, скоро. Това до момента не се практикува. Това до момента не се предприема като някакво конкретно действие. Сега вече виждаме, че тази идея е озряла и тя в близко бъдеще най-вероятно ще стане факт. Така че, пак казвам, никой не желае, включително един обикновените хора като мен, като вас, ние също не желаем да виждаме пряка конфронтация НАТО-Русия, но варварските действия на Путин водят точно в тази насока и той това го цели. Аз съм убеден, че това го цели, защото по този начин той може да докаже на зомбираната част от своето население, че това са причините за нашите не толкова големи успехи, които ние чакахме от първите дни на войната, Киев за 3 дни и така нататък. Очевидно е това. Мисля, че почти извън съмнение, че Полша е най-лоялният съюзник в момента на Украина. Това е безспорен факт. Независимо от напрежение, което имаше покрай бежанците, шофьорите протестираха, полските и прочее, Полша остава лоялен съюзник. Полша в момента е държава за пример в източния блок и източния фланг на НАТО, бившите държави от източния блок. Полша е държавата за пример, така както една държава трябва да се грижи за своята собствена сигурност. Уви, това, което в България мнозина, дори ръководни представители на нашата държава искат типично да се сниши им, да мине бурята, преклонена главица, сабя не сече и така нататък. Моето мнение е, че точно обратното. Ти трябва да си добре подготвен, ти имаш силната защита на своите съюзници, но си свърши сам работата, напиши си домашното, да, когато стане белята, вече да можеш ти сам да реагираш. А не да се стремим да гасим огъня само и само да не пламне в нашия двор. Със сигурност, ако не го изгасим както трябва, той ще пламне. И ако изградиш съответните бригади, няма как да стане. Това обаче не е ли проблем наш вътрешен комуникационен. Не е ли наш вътрешен комуникационен проблем? Това, че струва ми се в българското общество и разговорите около войната и на ниво политици, и на ниво медии и анализатори в медиите, сякаш буксува именно в тази точка да обясни въпроса с гарантиране на нашата сигурност през това ние да подкрепяме Украина в нейната борба, буквално е борба, война за, ако щеш дори национално-освободително, най-вече за опазване на идеята за съществуването на Украина, нещо, което Путин и режима му атакуват от началото на военните действия до този момент. Тоест, проблема не е ли, че ние просто не можем да обясним на обществото, всички ние, които участваме в този разговор публично, че въпросът наистина опира до нашата национална сигурност. И този въпрос не е свързан с това ние да сме пасивни, да се снишаваме, както казвате, а да бъдем активни именно в подкрепа на жертвата и в подкрепа на, колкото и да е клиширано, международно установения ред, който не допуска с военна сила и с агресия прекрояване на граници в Европа. Поне в Европа. Хелзинската конференция от 1974 година. Това са международни многостранни договори, които дори бившия Съветски съюз, на който Руската федерация е правоприемник, са ги признали това. Това са неща, които не говорим още за прословото Будапештинско споразумение, което гарантира сигурността и териториалната цялост на Украина. А да се върнем на вашия въпрос. Това, което ще кажа в следващите няколко изречения, минута-две, рискувам да бъда обвинен от моите, от вашите зложелатели в някаква недемократичност, в желание за налагане на цензури и така нататък. Не, аз съм убеден демократ, аз високо ценя и бих защитавал на всеки му свободата на словото, но не е когато свободата на словото се бърка с манипулирани, зловредни послания към обществото, в момент, в който нашата държава и нашето общество е в състояние на война. Защото ние сме в състояние на идеологическа, диверсионна, хибридна война, като да. Ние сме жертвата от страна на Руската федерация. Това трябва да бъде ясно и категорично заявено. И в същото време, включително национални медии, визирам националното радио, което доскоро се подвизаваше един вече евродепутат, да дава така наречената друга гледна точка. Ами, извинявайте, но това е абсолютно неприемливо, защото ти просто даваш глас, даваш мегдан
на твоя противник да говори в полза на неговите зловредни цели към твоята държава. И такива като вас, господин Генов, като няколко други медии, които са, не знам дали мога да ги кажа или да не ги кажа, нямам представа. Няма никакъв проблем. Факт, ПГ, медия по Фрок Нюс, нали, това са медии, които категорично са на страната на цивилизацията, на демокрацията, които се опитват да покажат здравия разум. Ти имаш една плеяда от други медии, които непрекъснато облъчват общественото пространство, и гласът на Асен Генов или гласът на Фактор БГ или на Оф Нюс, то остава глас пустине, защото вие срещу вас имате 10, 15, 20 мощни медии, да, аутлета, да. И противодействат. От друга страна, социалните мрежи. Аз съм съпредседател на Атлантическия съвет на България. Знаете ли колко пъти модераторите на българското фейсбук съдържание сваляха официалната страница на Атлантическия съвет на България? Само и само защото според тях ние публикуваме някакво съдържание, което е в разрез с политиките на фейсбук и на компанията Мета. Къде е българската държава? Това, вие знаете ли за тези случаи? Ние се опитваме, но ето пак ние сме една непартийна структура, който ни следи, ни следи, знае за тези проблеми, който обаче не следи, въобще си няма и понятие от тях. Къде е българската държава да излезе да каже, чакай сега, Атлантическия съвет на България е законно регистрирана българска неправителствена организация и вие поради каква причина сваляте на нея съдържание, което на всичко отгоре не е проблемно. Имаше един блестящ анализ на Валерия Новодворска, покойна от 10 години, в сега, преди една седмица. Защо се случва това, което се случва в момента в Русия? Блестящ анализ от преди нейната кончина, аз това казвам преди 10 години. Тоест, той е анализ, който по никаква форма няма някаква връзка с сегашните събития в Украина. Ами, и публикувам във Вестник Сега. Вестник Сега, медия, която има от над 20 години в медийното, не като хартия носител, а в интернет. Те бяха един от първите с форуми, с интернет страница на вестника си. Ами, след няколко вече публикувания, нали, защото то започна да се публикува от всички такива хора като мен, като ваш, това е блестящ анализ, Фейсбук започна да сваля на Новодворска интервю, т.е. на Вестник Сега публикацията. За какво говорим? Ето това са примерите, отровните примери на войната, в която ние в момента сме част. Ние не сме част от военен конфликт, горещ военен конфликт, слава Богу, какъвто е в Украина, но ние сме абсолютно категорично част от един хибриден конфликт, който вече години наред се разгаря в нашето общество и продължава да се разгаря, ще все повече ще се задълбочава. Защото българска държава е тотално абдикирала от тази своя функция. Ние старахме една преди година нещо член на центъра за, как се казва, Center of Excellence, нали, този център, който за противодействие на хибридните заплахи, който е в Естония, се намира. Едва преди една година станахме членове на този, а съществува от 20 години. Къде е ролята на българската държава? Да, има звено киберпрестъпление в ГДБОП, но това е киберпрестъпност, това не е киберсигурност. Хванаха Емил Кюлев, така наречения хакер Емил Кюлев, да видим как ще мине през... Аз не искам да там работя добри професионалисти, но на тях не има това работата. На тях работа, ако някой ви хакне картата, дебитната, кредитната карта, да го хванат. Ако някой публикува съдържание с детска порнография, нещо, което да го хвана. Това са киберпрестъпления, това е съвсем друг криминал. Да, това са криминални престъпления. Да. Българската държава няма, трябва да има агенция. Трябва да има агенция извън, може да бъде в рамките на ДАНС, извън рамките на ДАНС, но агенция, която да противодейства на всичките тези хибридни заплахи. Държавният департамент има специално звено, което се следи и публикува от името на Държавния департамент, когато се публикува някакво невярно съдържание. Примерно, да речем, български танкове отиват към Украина, защото, примерно, еди какво си. Излиза това звено от името на Българското министерство на външните работи и казва, това е фалшива новина, няма такова нещо. Но при нас всичко това е объркано, всичко е в някакъв такъв вариант, дай сега да видим тук какво ще кажем, кой в крайна сметка тези, които са срещу нас, лошите, са с пъти по-силни и с десетки пъти по-ефективни. И точно това разделение в обществото, тази извиращ от всякъде путинизъм и зловредна русофилия, бликат откъде ли не. Защото това е факт, това е нещо, което ние сме го допуснали да се получи само по себе си. Аз не мога да си представя, че може да има човек, който ще се възхищава, той има такива, от това, че са ударили детска болница в
с онкоболни деца в Киев. Има такива българи, уви. И сега със сигурност вашите зрители може да има някой, който злонамерен да ни гледа и каже, така е, прав е. Нали, мисъл, така трябва да бъде. Така. Да, уви. Напоследък често съм изразявал мнението, че българската армия трябва да отговаря минимум на три условия. Да е високотехнологична, високопрофесионална и добре платена. Под високотехнологична разбирам въоръжена по съвременен стандарт. Самита на НАТО, среща на върха в НАТО, направи едно от важните, според мен, ключови значения. Това наистина е този коридор 8, номер 8 мисля, че беше, Гърция, България, Румъния, за по-бърза реакция за доставка на оръжие и каквото е необходимо за Украина във връзка, нали, с войната, която Русия води срещу Украина. Това решение от гледна точка на България, българската вътрешна политика, да, от гледна точка на България, какво означава това решение за нас? Ако позволите една съвсем малка поправка, този коридор, да. 8, той е запад-исток, той тръгва от Италия, минава през Албания, Македония, стига до България, до Варна. Той е в рамките на Европейския съюз и той е за по-добра свързаност в рамките на Европейския континент. Говорим за друг, да, благодаря за поправката. Важно е, коридор, да. Но имаш и так, значи, де факто говорим за два коридора, но повече, един е този, който вие говорите, в военен аспект, но повече така, гражданственост, повече информация се придоби за този, който е между Гърция, България и Румъния. Не заради друга, защото първо гръцкия военен министър каза за него в социалната мрежа X, бившия Twitter, и с близо 24 часово закъснение по-късно, ето тук отново рефлекса, дай сега тук да не дразним обществото, се появи срамежливо изявление, то на английски език, на нашия премьер Главчев, че да, подписахме. Това е letter of intent, това е писмо за намеренията. Това не е някакъв договор все още, това дори не е меморандум за разбирателство. Но letter of intent е една добра първа крачка да покаже, че тези три държави, в случая Гърция, България и Румъния, имат желание за създаване, те го нарекоха много бързо вашите колеги журналисти, военен Шенген. Да си представим така, че когато това стане факт, все още имаме само писмо за намеренията, когато това стане факт, военни сили с военна техника ще могат да преминават през територията на тези три държави, все едно минават през шенгенска територия. Почти, т.е. не почти, без никакви формалности, все едно минават от Старозагорска област в Сливенска област, да, да речем. Нещо от, грубо казано, от гръцкото пристанище до украинската граница. Гръцкото пристанище, Солун и Александрополис, Варна, което е много важно пристанище, и Констанца, което пък е крайната точка, но в същото време около Констанца се създава в момента най-голямата база в Европа, забележете, Михаил Кълбулчано, която ще даде една много-много по-висока допълнителна степен за сигурност на целия източен и югоизточен фланг на НАТО. Тоест, тази база трябва нас, българите, само да ни радва и да ни успокоява, защото там, където има база на НАТО, сигурността е с пъти по-висока, а не както твърдат проруските сили в България, че ставаме цел. Не ставаме цел, ставаме много по-добре защитени. Това, за съжаление, е и въпрос пак от нашата вътрешна политика и най-вече псевдополитическите разговори, говорене и послания, свързан с точно това, пропуските за България от това, че ние не мислим за това да разширим присъствието на НАТО. Нашата армия от там очевидно ще бъде още по-добре интегрирана с структурите на НАТО. Разширяването на присъствието на НАТО защо трябва да е в Румъния? Ако опростя въпроса съвсем до ниво едва ли не популизъм политически, защо трябва да е в Румъния най-голямата база на източния фланг на НАТО, а не в България? Имаме ли ясен отговор, различен от това, ами нямаме политическа среда за това? Ясният отговор е, че нямаме ясни, категорични и наистина отдадени на идеята евроатлантически лидери. Имаме много политически лидери, които се кичат с евроатлантизма като брошка, дотолкова се кичат с това определение, че в един момент аз лично съм силно притеснен, че евроатлантизъм ще стане равно на патриотизъм, т.е. една изключително красива дума, която да човек да го е срам да се нарече в момента, че е патриот, защото веднага ще бъдеш отнесен към възраждане или към някои от подобните структури, политически структури. Така че това не е възможно в България, защото ние нямаме държавни лидери, независимо от коя партия, независимо
дали са били премиери, дали мечтаят да станат премиери, но това не са евроатлантици. Това са хора, които гледат своя собствен вътрешно партиен и много често личностен интерес, пренебрегвайки интересите на държавата. Това няма как да стане в България, докато този политически елит, който в момента се самоизяжда, е факт. Трябва да има нови лидери, които да знаят и да кажат ясно и категорично. По подобие на румънските лидери, които казват, за нас сигурността на страната е от решаващо значение. Имат системи Patriot, са купили вече. Кога ние ще купим системи Patriot? Може ли да кажете, господин Генов? Аз лично не вярвам следващите години това да се случи. Ние говорим за някакви 3D радари, които ги чакаме като панацея. Румъния в момента обмисля и е вече на финалната фаза за купуване на цяла ескадрила F-35. Полша купува две ескадрили F-35. Ние до ония ден се биехме и продължават, аз гледам, имам такива разни русофили в моя Facebook friend list, пресе, че е доста чист като цяло. Все още унази стара мантра, че видиш ли били на чертежи и ги чакали едно време от Съветския съюз ни давали. Веднага, да, веднага. Веднага идвали и миговете, да. F-16 и то като някаква сизиф, някакъв сизифовски усилия и труд да вземем една пълна ескадрила F-16, що остава за нещо голямо като базата край Констанца. Да, най-правилното място за това нещо да бъде точно в околностите на Варна, защото там имаме и Шабва, имаме полигон в Шабва. Вие помните ли, че за полигона Ново село, който категорично не е американска база, както се опитват и Сидоров в миналото и сега Костадинов да го представят. Това е съвместно съоръжение между българската и американската армия. Не знам дали сте имали възможността да бъдете в тази база, но първо тя дава поминък на половината от Сливенската област, които са в да, от региона. Да. Второ, това дава възможност за една много по-добра ротация и взаимодействие между съответните военни сегменти. И в същото време имаше идея да се направи, ако не греша, в около бившата военно-въздушна база Безмер, но тук не съм много сигурен, но да се направи подобна база в по-малък аспект, разбира се, на това, което се прави край Констанца. И кмета на селото, забележете, аз жалявам, че не мога да го цитирам точно, което беше кмета, каза, ние от село XYZ сме против тази база и ще правим референдум против нейното изграждане край нашето село. Това въобще сериозно ли е в една държава, която претендира първо да бъде член на Европейския съюз, второ да бъде член на НАТО, някакъв кмет на село да се изтъпани отпред и да каже, ние сме против това нещо. Това са неща, които въобще не трябва да бъдат обект на такава дискусия. Защото това са неща, които се решават на национално ниво и се решават именно от такива лидери, които са евроатлантически, които са загрижени на сигурността на поверената им нация и знаят какво правят, а не да бъдат такива играчи на къси разстояния, да видят сега тук следващите избори, с какво ще колираме, какво ще направим и дали ще изпаднем от еди кой си списък или пък ще успея да направя правителство, за да си спаса собствената репутация и да не казвам по-големи неща. Не такъв нов политически елит, България ще продължи да се лута в това безвремие. Това може да бъдете сигурен. Тъжен финал би било да завършим с вашите думи за това, че нямаме проевропейско и проатлантическо лидерство в България, с което съм, уви, в много пълна, почти пълна степен съгласен. Затова ми се иска да все пак една по-така светла перспектива да начертаем, ако се съдържа в отговора на въпроса Гърция, България, Румъния, Турция къде е? Мнозина анализатори привиждат, нарочно използвам думата привиждат, защото това е нещо, което се чете или между редовете, или в много по-дълбок контекст, привиждат този коридор между Гърция, България и Румъния като желание да се заобиколи Босфора най-малкото, защото вие знаете, че Босфора е от специалния режим на споразумението от Монтрьо, което до голяма степен регламентира какво може да се преминава, какво може да преминава през Босфора, в какви аспекти, в какви обеми. А сега с тези нови коридори през Сол и през Александрополис тази тема въобще не стои. Но тези, които отиват по-далеч, казват не само Босфора е проблема, проблема е и Ердоган, който продължава да играе своята двойствена роля по отношение на Путин. Той продължава да се стреми да извлича лични дивиденти за себе си и за своята държава.
в една такава двустранна игра, забравяйки простичкия факт, че Турция е член на НАТО и то не от вчера, не от онзи ден. Така че това са едни резервни варианти, които лично аз ги считам за много удачни, за много навремени и за много важни, най-важното. Защото ако не след 2014, когато до голяма степен бяха проспани тогавашните предупреждения, и то благодарение на такива, поне в моята аналитична среда, двусмислени лидери като госпожа Меркел, като канцлера Меркел тогава, която абсолютно неглижира руската заплаха, и това даде допълнително укриляние на Путин, че може да прави каквото пожелае, ние трябва да се събудим, да направим каквото е необходимо от нас, като казвам от нас, не само от България, не само от държавите от източния фланг, но от НАТО, от Европейския съюз, за да си гарантираме спокойните бъднини, не само на нас, но на нашите деца и на нашите внуци. Това е важното и това трябва да го правим и това трябва да се борим. Благодаря много за това участие. Иван Анчев, контракоментар по темата за току-що приключилия съмит на НАТО или среща на върха на НАТО в американската столица Вашингтон. В разговор буквално ден след атентата, опита за убийство на кандидата за американски президент Доналд Тръмп. Двете събития имат своята порочна, но все пак обвързаност има. Благодаря ви много за този анализ. Помня оговорката ни да продължим анализа за опита за убийство на Доналд Тръмп, но това ще стане, когато имаме подходяща информационна повод и така информация достатъчно по тази тема. А важно е наистина как България седи в НАТО и струва ми се, вие успяхте да очертаете важните акценти. Благодаря ви и приятел остатък от деня. До скоро. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар с Иван Анчев, както казах току-що, експерт по международна и национална сигурност и бивш дипломат в Щатите по темата за съмита на НАТО в Вашингтон. Приключваме днешния епизод на Контракоментар. Ще се видим, когато съм анонсирал, след няколко дена пауза. Така е, понякога трябва дори автора на контракоментар да вземе няколко дена почивка или да свърши някоя друга работа професионално, което е необходимо. Така както казах, ще се видим към края на тази седмица. Това беше всичко за днес. Благодаря ви много и за подкрепата. Разбира се, супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, както и всеки един от начините, които винаги изброявам в описанието към видеото. Благодаря на моите партньори от Културния център G8, Център за независимо европейско художествено кино, сайта им е gacinema.com. Ето го на екрана. Изберете си някои от филмите от тяхната програма и заповядайте в тяхната лятна програма, лятно кино. Прохладна вечер на улица Гластон номер 8 в София с кадрите на някой хубав, предпочитан от вас филм. Търсете контракоментар в програмата на телевизията ВНТ, в мрежата на Нетера и Елементал ТВ, но най-вече, най-лесно ще го намерите в YouTube. Контракоментар. Също така, бъдете активни на канала, ако не сте се абонирали, го направете. Колкото по-активни сте на канала, толкова повече ще ставаме, тъй като YouTube ще предлага съдържанието и на други хора, които още не са стигнали до контракоментар. Използвайте тези няколко дена пауза, за да наваксате пропуснати епизоди, които не сте имали възможност да изгледате в архива на контракоментар. Уверявам ви, има изключително важни и смислени коментари и анализи на моите гости и събеседници, какъвто беше и днесния. Това беше всичко. Ще се видим към края на седмицата. Пожелавам всичко най-добро. Лека вечер и късмет!